Необикновена, много романтична, с много надежди и много мечти, беше годината 1989. Вече много по-малко романтична и с много повече събития, разбира се, беше следващата година. Но така и ние, че на 3 ноември 1989 година се състоя една много особена, така да наречем, гражданска церемония. На тази дата всъщност започна превръщането на поданиците на тоталитарната държава в граждани. На тази дата поданиците вече ставаха граждани и това за мен е всъщност най-голямото постижение, което успяхме да направим ние през този период до 3 ноември включително, защото в крайна сметка демокрация се прави не от поданици, тя се прави от граждани. И без този така период на трансформация от едното качество в другото, просто и това, което го имаме сега, колкото и да решаваме, че някои неща не ни харесват, нямаше да имаме нищо от това. Нали сте наясно, че ако го нямаше този все пак външен граждански натиск, няма партия, която тук така да си раздели властта с някой друг. Просто човешко е така, човещинка е, когато мога да се управлявам сам, що трябва да се абим, да делим с друг. Просто, както и да го мислим, хубаво, направиха си в БКП преврата, изкараха на преден план други, тръгнаха да, нали, готови бяха да правят пазарна икономика, бяха се подготвили как да приберат парите и така нататък. Но многопартийната система, политическия плурализъм, свободата на словото, свободата на съвестта, днес много спори за свободата на медиите, но самия факт, че спори за свободата на медиите, показва, че значи има проблем, защото до 10 ноември нямаше проблем за свободата на медиите. Те по конституция си бяха свободни. И какво повече от това?